Аз се включих, защото търсех удобен начин да съчетая ежедневните ангажименти с курс, който не натоварва допълнително моята програма. Да мога наистина да науча английски, а не само да сме преминали през някакъв курс, който няма да ни допринесе нищо от това, за което имаме намерения. Тук ми допадна твоя подход с самообучението, така да се каже, подготовка на урока самостоятелно, без да се съобразяваме с графици, време, да си натоварваме и без това натовареното ежедневие, намирайки начин да отделим за себе си достатъчно, за да се подготвим, да си прочетем нещата. Това пък ни дава едно спокойствие, че ще го направим качествено и ще има ефект. Най-любимите ми части от курса са няколко. Първо, аз си определях кога и как да се подготвя с урока и упражненията. Задачите, които получаваме, са предизвикателство да изпълним целта, което пък ни мотивира още повече да вървим напред и напред и така да сме нахъсани да се справим с неща, които сме си мислили, че са невъзможни дори. Съответно, в процес на работа, пък намирайки отговор на въпросите, които съм се задавала във времето, как, защо, по какъв начин, се чувствах удовлетворена, че го постигам естествено с помощта на програмата, но пък стигах до съответния извод сама, което също е едно така чувство, което те кара да вървиш напред. Изненадана не точно, по-скоро се почувствах зарадвана от факта, че благодарение на уроците самостоятелно правиш крачка напред и напред и влизаш, заживяваш просто с предизвикателството, което си предприел, да сбъднеш, да преодолееш дори ако имаш притеснения относно говорене, относно трупането на по-богат речник. Дори до преди година изобщо не си представях, че ще участвам в подобно преживяване, тъй като желанията са едно, сбъдването на някаква цел съвсем различно и тук нещата се получиха и благодарение на курса. Ели, разбира се, ти си съкровище в това отношение, защото знаеш как да мотивираш и как да накараш всеки един да се замисли и да продължава да сбъдва това, за което си е поставил като цел или имал мечта и така нататък. Преживяването с една дума е уникално. Amazing. Само казвам, опитайте и ще разберете. Структурирано, стегнато, обяснено, точно и ясно, на разбираемо ниво. Аз не само подобрих уменията си, научих много и се чувствам още по-мотивирана и нахъсана да се развивам в тази посока, като спазвам насоките и уроците, които Ели споделя, и това работи. Смело мога да заявя, че освен езикови познания, тук получих още ценни съвети
и успях да извлека повече от една полза от програмата, защото Ели е професионалист в много отношения, не само концентрирайки се в езиковото обучение. Една дума уникална. С едно изречение не бих могла да опиша суперлативите и да ги изразя качествата, които Ели притежава, са страшно много и тя ги предава по някакъв начин към всеки един от нас. Всеки може да си направи извод, да си извлече полза, да придобие нещо, за което дори не е предполагал, че ще му се случи в този курс. И за да го усетите лично от първо лице като мен, запишете се и сами ще се уверите в това.